Не! Аре, бе, то трап как ма фаш са, бе? От хемалайте, брате, в Алпите, бе, брат. Постава, бе. Ей! Нямам почти паркур, който да не съм минал. Това искам да си го слъжа в началото на интрото, ако изобщо това се случи, братле, да стигне бял свят. Ще стигне, ще стигне. Шот, има много голяма вероятност тоя клип да не бъде качен, но сега ти казвам. Не. Ако искаш да пъсна, ако поле СНД, да не бъде. Ей, курк! Ще ти жива ми, братите, къде си сложил! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в най-спокойният епизод на Fortnite, където ще довършваме паркурът на Корка. Преди мъчението да започне, ако желаете още такива епизоди, само че следващият път ние да го мъчим него в GTA, щупете лайк бутона, като нека минем 3333 лайка и това ще се случи. Разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане! Еми, айде към 6-то ниво! Продължението, Васе, продължението. Продължението на мъките. Чакай, ние оттам дойдохме. Добре, значи това е много лесно, трябва да направиш е това. Аха! Еле, не знам, не знам как ти го обясня. Само с един импулс ли? Два. Моля! Да. Ааа! Добре, трябва третия не го хъби, а защото ще трябва. Гледай да е по-бързо да пуснеш втория към стената. Много чакаш качели, малко по-надолу го пуснеш. Ама умря се трапа, бе! Отпомря, бе! Вече почна да има трап горе, брат. Ама, Васе, целта е по принцип да скочиш, братле, а не да отидеш напред като риба, братле, да се гмурниш в морето. Сети ли са, или? Чакай. Или няма такъв вариант да се сетиш? Не. Давай, пробай. Извинявай, майта, блокнах. Не знам. Не близнах да го. Пак уменях от трапа и как ще тълп на един път монитора и ще замини камти. Това е лесния импулс джамп. Другия е много по-труден. Не, аз трудните ги правя, не бой се. Да. Тия вече съм ги чувал и преди. Кога? Ама, прък. Отиди към шумната стена, бе, вълк. Не фарчи нагоре, ти си... Ти даже не стигаш до стената, даже, бе, брат. Майко, мила, господи. Помилуй. Пак съм на литургия, пак ще стоим така 2 часа. Запали. Имам свещичка, искаш ли да запаля, може да помогне. Не, бе! Добре, бе, как успяваш? Да мислиш дупката, която е горе-долу широка, колкото е анал... Горе-долу доста широка е тая дупка. Как успяваш да я пропуснеш и да отидеш настрани? Оп! Ти си! Снимай! Не съм аз. Буквално ти казах. Здава! Буквално ти казах, че има трап. Чай, че се захапах пухчето на микрофона, дето е по-мръсно от газа ми, брат. Проблема е, че не мога да предвидя къде са краката ми! Проблема е, че ти си без ръце. Така, стой сега. Влезна вътре. Чакай, аз съм! Не, бе! Какво трябва да ти покажа, бе, брат? Аз го виждам! Къде, какво значи ти си? Къде са на тъка, не мога да разбера. Здрасти. Айде. Още 10 минути тук, брат. Още 10 минути тук е така до утре, братле. Часа, виждаш колко е часа? Часа е 16:12 в момента, ще покажа отново часа, като стигнем на 7 ниво, брат. Сега след 10 минути. За първи път виждам някой да са им пусли някакси назад да стигне до другата стена, задната, брат. Аз ще направя преса от смях. Добре, чакай ма. Ама искам аз така, да си го... Добре. Другата импулска, другите... Той е с две импулски там. Как две, бе? С две, защото третата ще трябва да пресечеш от там на другия край. Идеята е, че тук трябва максимум височина, братле. Разбираш? О, не. Максимум височина.
О, не. Тук не е толкова близко, колкото. Онова е много... В смисъл, оня скок, той с импулските, втория скок, е много по-висок от това. О, много не. По-висок. Добре, давай. Айде. Ама трябва да скочиш тука. Леле! Трябва да скочиш... Умрях. Трябва да скочиш и трябва да втората импулска да ти е перфектна. Разбираш? Демек, невъзможно. Еми, ще е доста, доста трудно ще. Изглеждаше много лесно. Еми, изглеждаше, ама ти щом на първото, на първия скок се затрудняваш, на втория, братле, ще е много трудно. Аз не се затруднявам, тя играта се затруднява от мен. И виж то, даже аз не мога да го направя този. Трябва да скочиш малко. Сега си са хубава, сега носи на скипперсата, бе, ей! Ей! Браво, моите момче, ти си, айде! Как да бейт на трапа? Да... Няма ли как да включим билда по някакъв начин? А, да ти искаш с рампи да се качиш догоре един вид, това ли искаш да ми кажеш? Може би. Не бе! Ей, ти какъв си! Брато, аз не мога да го скоча. Чао. Не бе! Как да го направя? Скамър! Бейбе, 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 ааа! Baby, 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 no, that you always be in mine, mine. Готов ли си? Чакай, гледам. Гледай, Шадора в твоята дупка. Добре, няма да дойда. Явно няма да дойда. Айде, давай. Бе, това трябва в моето пиове да го пуснеш, да видиш колко е смешно, човек. И Family Friendly ли си в канала ти? Не. Точно. Да, еба майка му, да еба. Брат, ти имаш някакви доста абсурдни заглавия, всякът се замисля на клипове. Знаеш ли тази работа? Знам. Аз сега се сетих, брат. Някакво се едно мече, брат, ле, бях видял. Кво? Някакво мече бях видял, брат. Дед беше много абсурдно, брат. Е, не знам, сега последното ми беше с Пепа стриптизьорката. Как така, брат? Е, не си ли го гледал? Не, брат, къде да ги гледам, бе, брат? Еми, някаква Пепа стриптизьорка беше, там танцуваше около един мъж ориенталски танци. Пепа стриптизьорката, ти Пепа да пик ли трябва да е? Да. О, мъга, брат, и кво? Прасенци стрипти спрай. Ааа. Ти ги уби, брат. Пич! Не ми стига за силката! Не, след малко ще извърля начин ние през прозореца. Ама снимай, е, да не забравиш. Ще се спойл на къде живея. Ще замъглиш всичко, освен че нията. След малко ще изритам нещо. Не почне да хваща цаката поне малко. Почнах я, ама! Не виждаш ли, че това вече го таковам? Ама, като се шибна в тавана, падам. Хайде бе! Казах ти 10 минути гратис си ся. Имало ще време. Как да го мина? Ура! Ти си тука ли бе? Та бе! Добре, чакай. Бейтвам трапа. Ама, какво да направя? Така, буквално стоиш е така и мяташ импулската малко преди средата на тази платформа. Разбираш? И не мърдаш. Добре. Готов ли си? Да. Фърле. Взех го! Взех го! Добре, стой сега, стой. Чакай сега моя ред. Чакай, че я тъм пусна по инстинкт. Сори. Аз съм си взел чекпоинта, не бойс. А, така ли? Знаеш какво, аз се опитам да го мина сам. Ми ти имаш чекпоинт. Добре го ме да. Чакай, това беше първия опит. Добре, ай ми най го тия, не мога се занимавам. Браво бе, браво бе, добър корк. Леле, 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 леле. Каква палава рибка. Не говори много, че тук направо, братле, на това трап тунел.
Знам, знам, виждам. Не всичко се активира. Направо, братле. Ето, не ми продължай. Ай, стига, брате, един трап, един трап, даже не остава да не сме сменяме, брат. Продължих. Ари, брат, направо влявах в него, как така не става? Давай, бе! Браво, бе! Абе, как ме фаща трапа, виж къде умирам, бе, брат? Е, не аре, знам. Брат, един трап минил е човек без мене, бе. Той мене ме фаща за това. Аз не го искам, но то ме иска. Браво, Корк! Браво, Корк, изяждаш го! Ай, стига, вика в ухото ми, бе. Нещо не го изяждаш, Саш, умреш. А, умрях! Оооо, нахандолила. Аре, бе, миналия път беше по-добър. Разочарован съм. Разочарован съм! Еми, стига ми вика в ухото, докато играя, бе, твоята кожа, бе. Съсредоточение трябва тук, брат. Прецизно, съсредоточение. Аре, че заредиха! О! Трапа да хваща! Не знам как трапа, бе, факта. Аз ще погодим! Браво, Корк! Само така! Добра златна рибка! Браво, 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 браво! Давай, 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 давай! Не те хвана трапа. Аре, че презареди! Мале, колко е потен! Мале, колко е потно кучето! Леле, това има ли край, бе? Не, ти нарочно не го правиш, нарочно не го правиш, ба. Нарочно не го правиш. Бабаче! Ето го! Виждам го! Мале, това на моя екран те прободе. Давай, давай, е, давай, леко да не... Съжезала. Леко да не клъвнеш на някоя стръв. Оле! Не! Е, ти си бълък! Давай, ти си. Ти шатрам. Браво! А така ще не надъхвам! Айде! Представи си, че град Левски ЦСКА! Ти кое е, не си видиш? И аз умрях! Айде, бе! Не знам от кво! Айде, бе, пич! Ти си Фортнайтър! Един тунел не мога минеш! Да, мисълта е, че аз трябва в момента за двама да играя, не за себе си! Играеш за себе си, спокойно! Леле, не се активира трапа, брат. Леле, леле, леле. Ще ти еба и мапа, ще ти еба в п***а. Ще ти еба лелината, ще ти еба в мирзливата п***а. Шлива рибените уста. Едно, две, три. Това не е, поработи. Така, браво. Браво. Напредваме, половината го минахме. Това не хвана. Леле, лошо ми е. Въй, вижте го как се кълчи. Все едно за първи път отишъл на дискотека. Даже тогава не играеше така. Съсредоточене. Браво! Виждам се края последно, господин Корк! И GG! Оле, колко ми е лесно! Брат, колко е рекорда? Я чай. Един час снимаме, Васе. Един час снимаме и сме на едно ниво. Какво е това сега? Един час сме снимали на едно ниво. Аплодисменти! Мила, брат! Добре, чакай сега. Поделям ти екран, за да видиш. Не, не, спокойно! Как... Не, не, трябва да видиш. Наистина не, трябва да видиш. Защото тук няма как да ти бейтна каквото и да е било. Гледаш ли? Чакай. Я пак! Тук и трябва... Бате, ти ниво, леле. Знам как ще го видиш това, леле, това е много... Това е... Това е сигурно два пъти по-трудно от миналото, брат. Не, бе, не бой се, бе. Тия ги правя. Аз съм добре след тенето. Тия ги правя, вика, брат. Чай, че не оцелих платформата. Бате, сигурен, че не искаш клип... един клип на ниво. Леле, как така един час за едно ниво, бе? Бой! Кома направи ти, бе, човек? Показвам ти непоказаните части на твоят мап. Какви непоказани части? Направо не ги показвам и направо документалка направи на тях, бе, брат.
National Geographic. Ти за всяко ниво документалка, здравейте хора, днес ще експорваме дивото ниво на 6-то ниво на Корска 2. Добре, тука сега кога трябва да натисна парашута? Ти не... Той ще... сам трябва да се отвори, не трябва да го натискаш. Така ли? Не, да. А, не. Всъщност ти трябва да се го натискаш. Еми, не, не, и сам се отваря, и сам се отваря. Ако искаш да пусти някакъв по-лесен дед... Ей, курк! Ще ти жива ми, братите, къде си сложил! След малко започвам да шивам. Е, сега след малко. Ще вземеш някой момиче и ще шиваш на камера, ми какво? Да! Колика след малко ще почне да шивам, брат. Как така, брат? Давай, давай, моето момче, не да се оглеждаш. Не! Какво направя? Ела да ми събираш копчетата на клавиатурата. Ще убиш клавиатурата ли? Чакай малко, че е... Ей, сега видеото може да събере 10 000 харесва. Оф, кое пари, вика. Не мога, брат. Ще те завържа с въже и ще изчукам. Знаех си, че имаш мръснишки фетиши към мен. Затова не те слагам да спиш при мен, а при брат ми. Да, сега ще... хората ще го чуят, това и си казва, бе, това във Васко ли живе? Бата, аз се ударих, направих 90 катастрофи, докато стигна до гумата, бе! Направи го! Направи го! Ай, дърве! Направи ли го? Да! О, не! О, не! О, не! Нито ниво го усети, брат. Кво? Вземи чекпоинта вдясно, между другото. Взел съм го, взел съм го. Мога ли да питам... защо има топки? Отново! Аз се поседя тук, не му мисля мене. То това ниво е много досадно. Добре, аз ще опитам да топ... да правя топките. Минава ли, бра? От бансъра отиваш до едно дете, изкачва нагоре, от той дете изкачва нагоре на друг бансър и след бансъра трябва да сложиш импулската в стената и да се кожиш до една платформа. Аре, бе. А, видях. И... и къде добре, трябва да отида след това? В смисъл? Еми то там има трапове, как да ги скипна тия трапове? Смисъл по стената траповете, къде са преди да. След балансера? Да. С импулската мяташе в траповете. Пич, тя ще ме убие. Много лош. Чае, че не мога да си мина собственото ниво, брат. Леле. А ти между другото, като ти казах, че поне 4-5 часа ще го минаваме. Ще минаваме следващите 5 нива, ти мислиш, че са ебам, ля? Абе няма, бе, по-малко ще са. Не, не, не! Опа. Минахме на дълзка трапоете, брат. Опа. Ти ми ебам майката от всякъде, брат. Чакай ме. Аре, аре, чакам те. Не се отвърляш от средата на баунсалата. Да, защото да, траповете ще не те хващат. Значи... не е наред схемата. Горе съм! Стигна ли? Добре, да. Стой там, идвам. Задре! Идваш тука?
Добре, защо бързаш, не мога да... Защо бързаш? Ти, защо? Ти, ма, изчакай и просто отиди сам. Изчакай ме там. Горе съм. Идвам. Като активираш трапа, трябва да отидеш до трапа и без спринт. Аха! Гледай, активирам трапа сега. От тука и просто вариш. И направя само. Добре, как не го стигна? В смисъл, това не е възможно, брат, да не го стигнеш, ще разреш. Проблема е, че взех сега трапа, брат. С чекпоинта. Трябва да чакам. Аз съм смел воин. Ти разбра поне. Разбра поне горе долу. Да. Така. Бейтваш трапа, отиваш до трапа и просто на фул дабайо. Без да го пускаш дабайото. Просто гледай да скочиш накрая. Искаш ти го бейтна? Да. Добре, няма шанс да не го скачаш, брат. Това няма как, в смисъл, това е много лесно, брат. Разреш? Много е лесно, брат. Добре, аре, това ще го мине само за 40 минути, не за 1 час. Така. Добре, стой, стой да ти го бейтна. Чуя, че падна. Значи скачаш много късно, брат. Или много рано. По-скоро много рано скачаш, ако не стигаш до врата. Така, виж. А, така! Браво, моето момче! Айде бе! Дай да пауза само 5 минута само бърза. Жив съм, добре, добре. 5 минутна пауза, аз ще го минавам през това време. Ще се опитам да го мина. Това на спринт ли трябва или без спринт? Може и със спринт, може и без спринт. Не, със спринт май. Ей, тия първите две може да ги мъниш без спринт, обаче другите след е това следващо. В смисъл, само трябва да цъкни спринта. Аха! Мъка! Така, дай това. Си. Това. И след едно това. Едно след друго ги скачай тия, не са бъви там. А, не, не мога, падам. Това трябва да цъкнеш с... А, така. Знам, но падам! Презасилвам! Забравих да скоча. Давай, давай. То това е лесно, е. Девето е много трудно. Става, бе. Няма спринт. Добре, изчакай ма там къде си в момента, защото... Трябва да скоча на ръбчето, нали? Да, скочи на следващия спринт. Няма където и да скочиш там, няма да се хлъзнеш надолу. Добре. Изчакай ма просто там. Айде! Право! Good job! Оф, нямах спринт. Браво! Аааа, не мога, брат. И това е нашият учител. Ема. Какво? Ти видя ли, бе? Видях, стъпи. Качихте върху платформата и ма телепортира отстрани, брат. Еми, такова ти е нивото. Бъгаво като теб. Слизаш е така долу. И на фул W. На фул W, като следиш долу. Задържаш, като скочиш. Много назаря отиваш в момента. Много назаря и ще скочиш. Така. Там къде падна. Скачаш на фул W и задържаш. Така. Добре. Това е ток. Без да спираш. А, Д. А, и е тук на последното скачаш и със спринт. Корк. Можеш на всяко квадратче, като скочиш, да застанеш на него, обаче да скочиш веднага, за да активира мапа. Трапа. Ама смисъл, много по-трудно е, брат, едно по едно. Просто като четвърто ниво, сети са четвърто как го мина.
В смисъл, началото на шоу. Мога ли просто да скоча от тук долу? Давай. И на всеки скок, ай да. Лошо. Много лошо. Аз имам по-добра идея, защо просто не ми ги бейтнеш и аз да скачам долу? Какво направи? Тук да ти ги бейтна, братле, не е толкова... Добре, сега ще пробваме. Целта е да го мина, не да е трудно. Достатъчно се измъчих, само да ти кажа, стоям от 2 часа и 20 минути. Кво стана, бе? Бе, не мога да се мя собствената ниво. Аааа, не мога, брат. Така. Давай. Той има лоще. Така. Ей, сега сам трябва да си го правя, нали? Добре, чакай първо да видиш пак за какво става въпрос. Знам, но помниш, че на мене не ми скачаше. Аре, бе. Ами ти не скачи с крола, брат. Кой не скачи с крола? Ти... Аз, май, добре, правя го, правя го. Не го правя. Брат. 3 hours later. Добър ден, господин Корг. Време е да продължим с мъките. Към 8 ниво. Към 8 ниво ли беше? Да. И сега знаеш ли кой не е загрял и няма да може да направи 2 скока на кръст? Колко, брат? То тук кътнеш видеото на сам, брат, ли, вече сме променени дрехи, прически. Къщата вече е друга, брат. Най-вероятно имаме и деца. Ще съм го минал, да. 12,000 years later. Добре, няма ли команда как да ме телепортираш? Това вече го минах. Няма нужда да го минавам в този път. Кое си минал, бе? Не си го минал, нищо не си минал. Е, това тука, това паркур го минах. Това паркур си го минал един път, брат. Не. Следващата част, кой ще е минал? Аз ли? А? Айде бе, Корк, напри някаква магия, бе, брат! Чух, че ще има нова поредица на Хари Потър, между другото, не знам дали е вярно. Да, сигурно ще участваш като мишка, защото си плъх! О, не, как беше той, бе, брат? Питър Петигрил. Аз съм от Питър Петигрил. Стига си ме разсейвал, бе! Не те разсейвам, аз съм Питър Петигрил, братле. Плъхът от Хари Потър. Така, и какъв съм професионалист! Тука на фул W, брат. Нали знаеш? Моля те. Добре, бе, как... Добре... И миналия път тука са... на дриска. Майко, майко, майко. Браво, бе! Ясно. Поне ти го скочи, имай, чакай там. Добре, бе! Айде! Почи ли го? Айде, нашите! Ти си! И сега нали знаеш, че това няма да мога да го мина. Брат, това в принцип не е много трудно, ама просто трябва да му фаниш всяката, брат, да видиш. Мале, ще трябва да се самоубия без да искам. Той сега. Брат, ти с Space не знам как му го направиш, брат. Аз мисля, че... Добре, дай го пробвам с Space. Хе. Ей, сега, брат, изчакай, ама само малко, че тук има малко технически проблеми. Малко технически проблеми имам, но няма проблем, брат. Е, той е слаб. Виж сега, ти поне си... Аре бе, Корк, ще го направим ли днеска? Секунда ми дай, защото не съм загрял. Снимам от 10 минути и секунда да ти дам. Така, добре. чакай сега, как ставаше? Само с... Така ли да направя и аз? Не. И шакава. Идвам. Тука без газ, нали? Само с това. Брат, виж. Може да скачаш, е така. Е. Добре, брат.
Васе, на този човек. Не е толкова трудно. Като левел 4 е, бе, брат. Като левел 4 е. Буквално като левел 4. По-насам скочи, брат. Добре. Виж сега какво правя. Да, бе, знам какво правиш, бе. Един. Изчакай ма. Трябва да го видиш. Добре. Изчакай ма просто да видиш, защото не си му... Аз те разбрах. Разбрахте. Е, добре. Как тогава не може да го миниш, не може да... Виж, скочих на второто вече. Така, гледаш ли? Виж, гледай мене, гледай. Ама аз видях, бе! Нищо, гледай пак да виж за какво става въпрос. Ей, тук скачаш. А, така. И... Качи се отгоре, отгоре просто. И спринт. Минах го! Хайде, бе! Хайде, бе! Хайде, бе! Браво, бе! Са 4 часа и половина! И сега трябва да чакаме дебеля да дойде. Това ти е accomplishment в момента. Чач, той на мене ще ми е постижение сега да го мина това, брат. Чакай, бе, аз какво да го минавам, брат? И сега ще се върне, Бобито. Какво да го минавам аз, брат? Да не съм шматка. Като... Опа. Тук последователни са скрола просто, брат, без да спираш. Няма да мога. Не бе, просто W дръж, братле, и САСА да си го такое, нацелвай си ги. Пак няма да мога. По-скоро ще спирам. Виж, може на мен да ми е най-лесното. Тия първо няма. Чепак. Готово, айде, идвай, и ся. Добре, чакай, стой. Стой там и ще покажа. Аааа, трябва да оцеля го нова и от него да отскоча на... Ти можеш просто да го оцелиш, братле. Гледай. Ей, тука, так. И там трябва да стъпиш. Просто не знам как ти го обясня, трябва да го усечиш. Настъпих го и паднах от него. Добре, това не е толкова трудно, колкото си мисля. Е, аре, бе! Много, брат. Разреш? Е, нали стъпвам? Добре, малко по-отзади на колчето. Скачай тогава, не скачай толкова напред. Ти скачаш от баш ръба, баш наотпред. Първо от средата по-напред. Чай, че се забавих. Така. Нема е страпа. Защо не ми каза, че трябва без спринт? Добре, бе, брат, ти не може да причиниш, че това е до тебе, бе, брат. Как така? Аааа, ти си несериозен, брат. Честно ли пробва да го направя спринт или да си правиш това шак? Не е честно. Аааа. Добре, ти тука съм. Вземи сега импулската като... Ти сега ще ме изстреляш. Стой. Виждаш ли? Ей, там. Колчето. Да. Там трябва да импулснеш. Виж сега как. Ще бейтна трапа и застани вътре просто и гледай. Да, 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 дай бързо. Малко по-силен трябва да е. А трябва ли с джъм? А трябва ли с спринт? Аз го правя без спринт. Без спринт. А скачаш или само те изстрелва? Скачам, да. По принцип май може и... Не, скачай. Почти. По принцип ставам в 8-9. Пфф, ти на какви наркотици си, бе, пич? Ау. Трябва да си... Смисъл... Трябва по-напреде да те изстрелвам пуската, т.е. като я пуснеш, трябва да си по-напреде от нея. По-напред трябва си. Не! Точно го направих! Ау, видя за това. Ау! Така, виж сега, не я пускай, по-надясно. Виж къде излиза от това. Тука. Е така на ръба. Така. Обаче по средата гледай. Така. Не бе, по средата на колч. А така, я малко още съвсем мръдни. Напреде. Така. Да, виж сега, като е метнеш така, трябва веднага те метнеш да се обърнеш и леко да стъпиш към стената с едно за тебе където е. А скачаш или не? Скачаш, да. Ама, брат,
ти докато се обърнеш, докато тръгнеш, що направо, братле, трябва веднага да стати. Метна им пуската и се обърна с едно си на пиано, брат. Обърни се и са такова е по-бързо, брат. Какво чакаш? Ти даже и не скочи между дровото. Еви, разкочих. Мада, много са ти сложни бутоните на теми, май приятели. Не! Майко, майко. Така! Шефе! А, така. И трябва, като я пусеш веднага да се обърнеш, да натиснеш спейс и да минеш напред, брат. Трябва да стане много бързо. Остана, брат. Къде ти им пуската, брат? Не знам. Не знам. Вей, вей, вей. Къде отиде, бе? Кор, ще взема повече импулски. Сега ще кажа някаква пълна глупост. Натисне на клавиатурата H. Натискаш ли? Ца ме тролиш! Няма да ти ме тролиш! Шибаняк! Да? Да, сега ще да ме накажеш да сигурно да напиша. Не, бе, брат, казвам ти, бе. Натисни и чари, бе, брат. Няма, бе. Брат, H-E-S-O-Y-A-M. И какво значи това? Е, брат. Стига молата. Как? Хесоян, бе. А. А, Зак ми не работи ли? Така! Я. Yeah. Тука, нали? Малко по-наля. Така! И не ти даваш напред, е. Ти се обръщаш, братле, като бабичка, брат, разбираш? Пич, дарох напред! Ти мърдаш мишката като робокоп, брат. Осъзнаваш ли това нещо? Осъзнаваш ли, че след малко ще набия Escape и репорт на тъпото нещо? Къде е репорт бутона? Ще те осъдя за създаване на психични проблеми. Другия път, ако иска сложи иглички върху които трябва да се стъпва, ще бъде по-лесно. Давай, фокус, тя се опаква, бе. Значи, като кажеш на бургера да прави мап другия път, ще кажеш да направи този и един за мен. В който да има изстроене. Тук на това ниво промени няма, брат. Това ниво си е също от първия ден. Добре, хубаво, затова ти казвам. Искам да първо да направя отделен мап, в който аз мога да строя. И в който да има джетпак за всеки случай. Ама телепортираш директно? Може и Ендър Перли, да. То дори не е толкова трудно, колкото е на късмет. Така, ей сега ако падна, приключваме с това ниво. Аре бей, бе. Ай, връщаме се! Отиваме на 10-то ниво! Те и да ще направим? Да! Така, поне да знам, че съм го минал. Не, просто... Така, дами и господа, минахме този... трап... тунел. Тук и е време взимаш... да... Благодаря, че ми го взе. Взимаш върху монстра. Качва се върху е това. Върху кое бе? А, отгоре? Да. А ако не го оцеля отгоре? И сега? Умрях? И нагоре ли трябва да се катеря? Не. Просто трябва да стъпиш върху него, оттам нататък ще кажа. Млъкни, да, така. Слушам. От тук скачаш на ето това там. Добре, аха, видях. Във трябва да тапваш S. За да те връща леко назад, да знаеш, защото май много напред тръгваш. Иначе. Да, да, много е лесно. Елементарно е това. Това е елементарно, наистина, в смисъл. Аре, бе, много целече.
Не, трябва да си под някоя, брат. Пич, тригър на цел! Виж. Гледай, ма. Виж, не скачвам от средата, ами тук от края, брат. От края. Пак си по средата, бе, вълк. Млъкни, бе, покемон. Дай, прескочи. Така, и да. Сега със спринт може тук. И във въздуха тапваш са два пъти поне. Два пъти само би трябвало да стане, като спринтнеш. Ама трябва да го целиш, брат ми. Аз го целя, то не се цели. Давай, брат, тия са много лесни. Наистина. В смисъл, не се правят шак. Така. Със спринт. Така, пак със спринт и пак са. Един път като натични са стига. Ема по-бързо е, брат. Ти си като леля, бе, брат. Два пъти са тук трябва да тапнеш във въздуха, като се закачиш. Ма брат, защо толкова бавно грапал вършни мота да ти скачеш, брат, ти летиш и така 2 секунди летиш във въздуха, брат. Е, защото чакам да ми покаже, че мога да го целя. Не трябва ли да е така? Еми, принципно да, ама. Еми... Толкова не ме лютен. Еми, толкова? Чакам да ми покаже, че мога да се хвана. Това е най-лесното модата. Давай, брат, на последната права сме. Давай. Снимаме само от час и 20 минути. Две нива. От което едно да го скипна. Къде ме изстреля, бе? За първи път виждам някой да умира от скайбокса, брат. Не е забавно, бе, дебел! О, май няма да го финиширам. Не, бе, ари, стига, това е много лесно, брат. Това не го финишираш, бе, това е само жалко, брат. Какво? Брат, стига, бе, човек, как... Не, моля, това, това не малко не го миниш, брат, те направо не го качката, бе, не прозадаш. Що? Аз минах доста трудни неща. Стига си се смял, бе! Молята! Не, стегни са, брат. Стегни са, честно ти казвам. Чай, взема още един. Хора, това изобщо не е камерата на Корка. Аз играя, нищо че не чувате звук. А, има звук. Бре. Така. Аз просто нямам нерви повече. Харе, бе, дебел! Тялото ме заболя от нерви. Корк, ще го минеш ли? Не, преди се, че се изнервяш. Да свикнем хората. Ама я, че намерим ми се дърви. Да го минавам, да се разме. Ама мини го, бе! Сами се... Я не се при. Просто си признай, че не можеш да го минеш.
Така, добре, добре, ще го направи, ще го направи, момчето. А така, и честито. Ти завърши този мап. Ай, завърши го, бе! Корк, имаш един стрел. Ей, дебел! Добре. Та-да! Това беше хора от мапа. Наиграхме се. Трябва да почистя така, че от сапах дед го минахнете 105 пъти. Ужас, ужас, ужас. Повече такива мапове не знам дали искате, но аз не искам. Това отне е само около 10-на часа. Да. Тие две нива, дед даже не ги мина. Само едно ниво мина от общо трите нива. Час и половина се снима. Лека нощ. И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесало и да сте се забавлявали, защото аз не се, нито докато го играех, нито докато го обработвах. Ако е така, щипете лайк бутон, оставяйте по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.